Здравейте, добре дошли в нашия канал и в това видео, както сте разбрали от заглавието, ще се опитам да снимам част влог от моето раждане, доколкото мога, ще видим. Ние сега сме се запътили на преглед и на тонове, тъй като вече минавам 40-та седмица и както знаете е хубаво да се следят кръвопоток, плацента, води, за да видим дали всичко е наред. Отиваме семейно. Пълни отбор. Да. И ако не тръгне да излиза само, ще трябва да го предизвикаме. Но явно вътре му е доста комфортно. Хапва си, пива си, почива си. Уютно му е, уютно. А ние си го чакаме, вече не знам колко време стана. Та това е. Ако мислите, че ще ви е интересно, продължавайте да гледате. Свършихме с прегледа и сега чакаме за тонове. Най-послушното куче. Искам само да видите какво дълго кръченце измери. Меднала се на баща си. Това е кучето, което най-често е било на АГ преглите. Да, моля, много информирана. На всеки преглед на всички тонове и възможно. Така ще бъде, ще бъде. Включваме се вече след прегледа, след тоновете и сме се запътили да правим една дълга разходка. Тъй като нямах дори подготвителни контракции, което хич не е добре, и по препоръка на докторката трябва да вървя повече, мисля после да изкача няколко пъти стълбите до четвъртия етаж и обратно. Ще го изчакаме до края на седмицата, ще се опитваме да му стимулираме по-бързото раждане, но каквото такова. Вече няколко дни по-късно. Контракции. Още лекари каза, че и бебето е по-голямо вече, което е нормално за тази седмица. Както видяхте, до преди малко бях отново на преглед. Засякахме някакви контракции, които по едно време дори спряха и са твърде недостатъчни за да започне раждане. Та се налага сега да вляза в болница, където да го предизвикаме с система евентуално или по някакъв друг начин, тъй като водите са много, плацентата старее и няма как да седи просто повече. Та... Сега отиваме към болницата. Не, отиваме първо сега до вкъщи да вземем куфара и багажа. Ето всичко е стекнато, аз само трябва да ги сваля в колата. И след това отиваме към майчин дом. Но тук искам аз да се оплача, че за съжаление не ме пускат, което аз много се надявах да съм с нея, да мога малко така да я подкрепям, да я разсейвам. Но сега нашата акушерка каза, че аз нямам работа, нямам. Има ковид мерки все още. Ви сме ето и последни кадри с коремчето. Какво е голямо. И куфара е готов. Отиваме. Се вече няколко дни по-късно да ви дам апдейт на случващото се. 41-ва седмица плюс, само 10 дни преносвам, а от 3 дни се намирам тук в отделението по патология в майчин дом за наблюдение, тъй като е необходимо да ми се правят по 2 пъти на ден тонове, преглеждат ме, следи се дали всичко е наред и за момента е така. Но нещата не се оказаха, че се случат така, както си ги бях планирала, мислила, представяла. Тъй като шийката ми е нависоко, не е достатъчно умекнала, нямам контракции, нямам и разкритие. Всъщност имам 1 см разкритие, който ми направиха тук ръчно и хич не беше приятно да ви кажа. Та варианта ми беше да ми пуснат система за предизвикване на раждане, но ситуацията, в която аз се намирам, ще си получа силните болки, евентуално ще ми сложат, нали, обезболяващо, упойка. Но не се знае дали отново ще достигна необходимите сантиметри, дали бебето ще си слезе нормално надолу. И ми казаха, че мога да пробвам, но ако нищо не стане, може би ще се наложи спешно секцио. Та аз се спрях на варианта директно секцио, реших да не рискувам, да си спестя тези мъки. А и това ще ми е най-сигурният вариант, в който знам, че всичко ще се мине бързо и наред. Та днес ми направиха необходимите изследвания. Кардиограмата, направих си избор на лекар, който да ме изражда и утре на 10 януари ми е секциото. Малко се вълнувам, притеснявам, тъй като изобщо през цялото време не съм си мислила, че ще раждам секцио, бях се настроила за естествено раждане, но каквото такова. Иначе се намирам тук в самостоятелна стая, доста бавно ми минава времето, под наблюдение съм си, всичко си е наред, надявам се. Утре също всичко да си мине наред. Да кажа, ми стискате палци, но то като гледате това видео, вече всичко ще е минало.
Добро утро, включвам се вече от следващата сутрин, 10 януари сме, часът е 7 без 20, мен ме вдигнаха към 5:30 някъде, за да направим всичко, което е необходимо преди секциото като процедури. Трябваше да изпия една таблетка против рефлукс и киселини, с нощи пих още една такава, след това направихме тонове, там всичко е наред, после клизмата, общо взето тази клизма я мислих доста, обаче няма нищо страшно, минава, заминава, нищо не се усеща, тест за антибиотик. И сега съм си в стаята, навън е ужасен мрак, там ми е и санитарният пакет, който е необходимо да се закупи предварително за самото секцио. Сложила съм си и нощничката, даже специална, трябва да е такава тип рокля. И сега чакам, не знам точно в колко часа ще е, казаха ми или 8 или към 10, тъй като много зависи дали има някакъв друг спешен случай от родилна зала, който е с приоритет. Това е всичко за момента. Не знам дали после от реанимация ще мога да снимам нещо, но от стаята с бебето после със сигурност. Включвам се вече 24 часа по-късно след престоя ми от реанимация. Вече се намирам в стаята, която ще изкарам целият престой тук в болницата. Но да ви разкажа сега за моята операция, как премина. Всичко стана много бързо. Влязах в операционната, сложиха ми абокат, катетър, упойка. Общо взето от упойката отзад в гърба абсолютно нищо не усетих, едно леко боцкане. Дори абоката болеше повече, отколкото тази в гърба. След което усетих затопляне долу в ходилата, изтръпване на краката. След това не можех да си вдигам и дупето и всичко започна. Първоначално треперих наистина супер много. Адски ме беше страх. Но някъде по-бързо от 10 минутки даже извадиха бебето. Когато го извадиха, почнах да се разсейвам. Тъй като ми го сложиха на гърдите, снимаха и казаха ми колко тежи, колко сантиметра, дали всичко е наред. И през това време изобщо не мислех за операцията. След което, като взеха бебето вече и го преместиха в другата стая, аз вече се бях успокоила, не мислех за операцията, просто си лежах. Усещах само опъвания, абсолютно нищо друго, нито болка. И общо взето някъде 30 на минутки ме шиха, след което ме преместиха в реанимация. Там определено като те отпусне опойката си боли, но ти слагат обезболяващо с система и се търпи, не се храниш, но пиеш доста вода, която помага. Аз още на 6-я час успях да се изправя и да повървя малко, което също помага за бързо възстановяване. И така, изкарах 24 часа, даже по-малко от 24 часа там. И тази сутрин ме преместиха тук в стаята. В майчин дом има два вида стая, на 7-я етаж, където бебета са на 3 часа при теб. И тази, която аз избрах, тук на 12-я, където бебето е постоянно при мен. Тъй като все пак ми е първо бебе, аз нищо не разбирам. И тук ще могат да ми обърнат внимание, да ми отговорят на всички въпроси, които ми изникват. И все пак да съм подготвена, като се приберем в къщи. Стаята наистина е доста хубава. Тук е реновирано, чисто е, всичко е ново. Имам си телевизор, хладилник, дори гледката ми е страхотна. Сега ще ви направя една обиколка. Ако имате някакви въпроси, пишете долу в коментарите и всичко ще ви отговоря. Тук, както ви казах, на 12-ти етаж бебета са постоянно с вас, но днес мен супер много ме боли, освен това ми е ниско и кръвното и мисля, че днес ще ми я покажат само на няколко пъти. Т.е. ще поседи тук в стаята при мен на няколко пъти. Може и аз да отида да я видя в бебе бокса и вече от утре да ми я дадат за постоянно, когато съм по-пълноценна и подвижна. И това е за момента. Ето е и стаечката ми. Както ви казах, съм на 12-я етаж. Тук при бебетата всичко е ремонтирано, реновирано. Много е чисто. Имам си едно голямо легло. Тук има някаква кухненска част с мивка, шкафчета. Имам и телевизор. Че до сега бях 4 дни без телевизор, без нищо. Поне ще мога да се разнообразя. Имам си и хубава гледчица, даже в момента хващам и изгрела да ви покажа. И общо взето е това. Много-много е приятно. Ето я и банята. Всичко е супер.
А тук има правилник в колко часа, какво се прави. Аз го изчетох. Реално акушерките помагат за абсолютно всичко. Това, че бебето ще е постоянно при мен, не означава, че ще правя всичко сама, а всичко ще ми бъде показано. Така че съм много щастлива тук за момента. Ето го и най-сладичкото бебе. Бебе Дея, ето там спинка. Ето в тези колички стоят. Отивам до бебе бокса, взимам и после пак така я връщам. Тук са ги хранили, тъй като все още не ми е тръгнала кърмата, им дават мляко. Роди се цели 3 кг, 570 грама и 50 см. Много е сладичка. И вижте, имаме си гости, посетители. Таткото и лелята, тъй като заради COVID е забранено да има посещения, и седим ето тук пред тази вратичка. И те наблюдават и снимат. Да ви покажа един плюс от ранното ставане. Всеки ден хващам изгрева и е супер красиво, тъй като аз съм на 12-ти етаж и гледката ми наистина е топ. И планината се вижда. Мисля тук да приключа това видео. Надявам се да се е получило нещо, тъй като през цялото време снимах много откъслично. Но ще видим като го сглобявам. Сега чакам да ни потвърдят, че ще ни изписват, тъй като днес ни е 5-я ден от секцията. На мен даже ми е 8-ми ден от целия ми престой тук в болницата. Но това се решава в деня сутрин, когато бебетата са на преглед. Така че стискам палец всичко да е наред, за да може да се отидем вкъщи. Та обобщено за престоят ми тук в болницата, много съм доволна, че избрах да раждам тук, че бях на 12-тият етаж, тъй като, както ви казах, бебето е постоянно с вас. Показаха ми абсолютно всичко, как да я хващам, как да сменям памперс, вечер идват да я къпят тук в стаята, отново пред мен. Ако детенцето не е на кърма, на всеки 3 часа се носи шишенце с мляко в стаята. Случая на мен ми дойде на 72-я час след раждането. Има и електрическа помпа, която се стерилизира, може да се ползва. Какво друго да ви кажа като информация? Стаята е 150 лева на вечер. Имах и избор на екип, който е 900 лева. Този санитарния пакет, който за секцията също се заплаща допълнително. И мисля, че е това. Ако имате някакви други въпроси, питайте долу в коментарите. Ще се радвам да съм била полезна. Поздрави от мен и очаквайте следващото видео.